zemljos vidna, ti kosturska prikazko stradalna. Tvoji teče da te dnes vaspjava, pamet si zad jak ljubov i Boga. Какво са годините изживял в живот, ако няма следи? Община Петрич, Народно читалище Братя Миладинови 1914, телевизия Родина, виканият на паметна вечер за Владислав Вълчев, която ще се състои на 30 март 2018 година от 18.30 часа в салона на Народно читалище Братя Миладинови 1914. С участието на Благица Павловска, Република Македония, Володя Стоянов, войводата, Иван Дяков, Димитър Димитров Градевеца, мъжка фолклорна група Огражденска четворка, Алесия Вълчева, Костадин Запрев, ансамбъл Гайтан, вокално-инструментална група Серенада, танцови формации Пролет. 30 март 2018 година от 18.30 часа. Заповядайте, очакваме ви! Загоричене!